Здравейте, аз съм Стефан Ангелов, завършил съм фотография на ПГПФ и компютърни науки в Unibit. Unibit ми даде контакти, приятели и знания в моята кариера. Благодарение на познанията по фотография и компютърни науки, които придобих в Unibit, ми помагат в моята професия като специалист в обработка на данни, понеже работим с много ценни и редки издания. Идвайки тук в Националната библиотека Кирил и Методий, имах честта да стана част от семейството на Дигитален център и се запознах с моите френски приятели. Имах уникалната възможност да участвам в проекта за заснемането на тефтерчето на Васил Левски и на Христо Ботев. Когато работиш до тези светини, те кара направо да настръхваш. Всеки архив, който докосвам, знам, че остава за бъдещите поколения. Затова си обичам работата. Моето послание към бъдещите студенти на Unibit е да бъдат повече активни и да се възползват максимално от възможностите, които дава на университета. Защото обучението в Unibit е екшен. Минава като миг.